Стойчо каза след мача с норвежците, че извади максима в своята тренерска кариера. Как беше? Ако видя, че не може да спечелим, гледам да не загубим мача. Нали? Цитирам по памет, това каза. На мен пак ми хареса вчера Мари, който извади друга философия. Той при изравнителния гол на Левски 2 на 2, видимо на няколко пъти даде знак Левски да продължи да напада, а ако изхождаме от теорията на Стойчо Младенов, Левски е по-слабият отбор от Лудогорец. Ясно, няма да открием топлата вода. Мари можеше да затвори мача и заеде буквално заповед, чистете, ритайте, ще остискаме 10-12 минути с публиката. Нищо подобно. Стило даде знак, пробайте да го спечелим. Това на мен ми хареса и ме изкефи. Ето, да, като то за песен, да почвам да залез. Защо не го направи с ЦСКА? Защото с ЦСКА очевидно играта не вървеше. Той също се опитваше и там да спечели. Левски не се е прибрал да бави и да брани резултата един на един. Напротив, до 2 на 1. Защото по принцип... Добре, Яворе, за това бавене, понеже написа миналия път, аз го разгледах също. И после ще се разберем с тебе за това бавене. Защото е много лесно така да се спекулира. Аз гледах 5 минути и половина, имало еди какво си. Ще ти обясна после някои неща, но да не губим времето на хората. Не отговарям на Ники, според мен... Това е абсолютна спекулация. Според мен вчера се видя, вчера Левски игра по-добре срещу Лудогорец, колкото игра като цяло срещу ЦСКА. Взимам целия мач, 90 минути. И нормално беше вчера да се потърси, а повече с ЦСКА се видеше, че в огромни периоди играта на Левски не вървеше така, както му си искаше на треньора и на феновете. Факт. И това е учудващото. Не учудващото, то това е и приятното, че сега като сравниш в момента Лудогорец и ЦСКА София, Лудогорец е, според мен, и Горво е по-добрият отбор. Сега предполагам, че и вие се съгласите с това нещо. И Левски, въпреки всичко вчера, направи така, че хората, да, бяха разочаровани, че мача беше загубен, но всички, аз не чух някой да е недоволен от играта на Левски. Ние повече не можем да очакваме. Това е четвърти мач при Стоилов. И има наистина надграждане от първия мач. Видимото изпускане на гумите срещу Локомотив Пловдив в първия дубай, когато некъде сте 60-та минут, всичко беше катастрофа. До добрия мач срещу ЦСКА 1948, който за съжаление обаче не можаха да вкарат гол. До двобоя с ЦСКА София, който също си имаше хубавите моменти, като не казвам, че ЦСКА София е спечелил незаслужено. Ние говорихме тая тема. Всичко можеше да стане. До вчера, когато Левски имаше периоди на 20-25 минутна доминация, особено второто полувреме, в които Лудогорец не можеше да издържа от половината. Това не е малко. Никак не е малко, като си има предвид колко малко е работено с този отбор. С всичките му кусови, които има. Ясно, индивидуалните грешки провалиха Левски и предишния кръг, провалиха го и сега. Но пък това, което наистина беше приятно, че отбора до последно се бори. Дори и като стана 3 на 2, пак тръгнаха напред, може би затова и падна четвъртия гол. Между другото, не знам, мисля, че беше за третия гол. Футболния съюз трябва да гледат някои неща, защото там имаше формално нарушение на правилник. Това го видяхме само ние, защото беше при нас. Видяхме го, да. Правят смяна Лудогорец. Футболиста, който Сотири, или да знам кой смениха от тях, да. Той беше в игрището, ненарочно, за да дразни публиката, той беше в игрището. Да. Лудогорец си направиха атаката и вкараха гол. Не, че е влиял на играта, но номинално те бяха с 12 души на терена. Само, че тук... Ситуацията е куриозна. Ние бяхме много е смешно, долу вляво на весь сектор. Той излезе зад вратата. Обяснявам го образно. Гола пада на далечна врата, на дясната. Той в този момент мина косо през терена, дразнайки публиката. Нарочно беше в терена. Част от публиката, която па съответно се заявяваше с него, изобщо не видя, че отгоре скара гол. Така че беше интересен каос. Някой зад нас казва, бе, те бека с 12 на терена. Това не, няма, разбира се. Просто го казвам, че такива неща трябва да се гледа, защото това е интересен казус. Беше казус. Той нищо не влияеше, нали, по никакъв начин. В този момент и други интересни казуси има, но ще стигнем и до тях. Да, бе, Ники, аз това го казвам като куриоз, бе. Аз не го казвам, че Левски е загубил заради това, бе. Казвам го като куриоз. А ти ще кажеш после другите интересни казуси. Аз и тръгнах с приятно усещане на стадиона и мисля, че огромна част от сините фенове си тръгнаха с това усещане. Яда, че Левски не е спечелил, ме хвана някъде 2-3 часа след матча. Преобладаваше усещане, че съм бил на хубав матч и отбора на Левски е играл силно и достойно. Приемам всички силни каста на Лудогорец. Лудогорец игра добре и гледахме хубав бърз мач и се радвам, че Левски отговори на темпото. Аз също мисля, че мачът беше много хубав. Левски отговори на темпото на игра. Лудогорец играе в Лига Европа, в сериозен европейски турнир. И гледахме с супер атмосфера мач. Разбира се, имаше пак катран в меда. Ще тая дума след малко за ракетите, но
се радвам, че Левски тръгна да се надиграва и в огромна степен успя и направи равностоен матч, от който можеше да вземе точка, можеше да вземе и три. Но вече тук е въпрос за лични грешки, за спортно щастие, най-вече за грешки вчера, не толкова за късмет и така нататък. Ай, даже ние си говорихме преди мача, погледнахме резервната скамейка на Лудогорец. Да останем, нали, че бяха 7 чужденци на нея, но като гледаш какви футболисти разполагат, съвсем нормално. Лудогорец има много силни футболисти. Страшно, просто Левски имаше две резерви, само българи на пейката. Лудогорец има класа. Лудогорец, Терзиев е извън групата, примерно. Да. Терзиев, който играе в националния отбор често, той е извън групата, той не може да намери място в футболи. Резервите на Лудогорец ще се звезди в Левски, аз бих казал, че няма част от тях и в ЦСКА. И във всеки един друг отбор. Всеки един те могат да не се съгласят. За Левски е ясно. Понеже, да. Пред нас падна. Колко е изравнителния гол, бори. Ние бяхме точно. Изравнителния за един на един. Значи да. С такава скорост разиграха топката, просто ги бяхме. Развъртяха ни се очите, не можеха да го разберем. Дори не съм сигурен кой днеска забрави да гледа повторени. Един отиде долу от лидата, цъкна, другия центрия. Наистина с такава скорост краката им работеха тъмнокожи футболисти, че си казваше, бе, направиха го футболно нещо. Ето, нищо, че от другия отбор. Като нещо хубаво казвам, ви го, защото бяхме до там. Просто ми събраха очите, аз не разбрах какво стана. И защи Селевски не разбраха. Е, те не разбраха, което е по-лошо. Което беше по-тревожно. Крайна сметка. Но това тук си казах, че скриха топ. Има ги тия неща. Така че давайте и вие питайте. Като цяло един отбор, когато играе бърз футбол, дава предпоставки и другия отбор стига да има той желание също да играе бърз и атрактивен футбол. Левски не можеше доскоро. Абе, да. Добре, съгласен съм. 6 поред, мисля, че Лудогорец бие. Имаше мачове, в които ти става неудобно, като гледаш Левски и Лудогорец. No, значи, с Георги Дербенджиев на националния стадион. Последните три мача два, бяха на Герена, в пошмар. Лудогорец, да. Така изиграваш Левски, че ти е тягостно да гледаш, сикаш, стана си хода. И даже ги гледаш как те спират в един момент, да, просто, защото на техни им е интересно. Става ти мъчно за Левски, като гледаш. Съгласен съм. Ние и съм съгласен с това, че от Левски някакви резултати е най-логичното да се искат през пролетта, когато треньора вече ще е събрал достатъчно време с отбора, ще направи подготовка, някаква селекция и така нататък. Обаче има една друга гледна точка и тя е, че когато си Левски, когато си един от най-солидните грандове в тази страна, срещу другите именити отбори, ти не трябва да гледаш да се надиграваш, а трябва да гледаш да побеждаваш. С всякакви средства. Ето те за това загубиха вчера. И те за това загубиха. Казвам с всякакви средства, защото в момента, в който при равенство 2 на 2, Томето казва, че Стоилов е искал да, е факт, да играе ва-банк напред, това не е всякакви средства. Друго се опитвам да кажа, че ето да кажем отбора на Славия успя с всякакви средства някакси да бие този отбор на Лудогорец. Вярно, различен матч с различни предпоставки Лудогорец може да са играли слабо. Лошо няма. Въпросът е, че понякога целият този ентусиазъм, който е похвален, напълно го разбирам, малко се отдалечава от реалността. Защото ще ви върна към едно интервю на Павел Панов, то е много емблематично. Как ги е било срам лескарите, като са паднали от Реал Мадрид. Половин час да излязат скоро лескарите. Значи, вие не можете... Виждате разликата между едното и другото. Лескарската същност в идеологията на Левски е тази, че Левски, той Стоилов е казал всеки път, Левски трябва да излиза и да печели. Може да се по-силен. Той така отиде да играе в Барселона. Те говориха, леле, ако играем открит, ще ни бият много. Той вика, нека ни бият, нали? Ние ще се опитаме да играем. Ама едно е Барселона. Срещу Барселона ти си пред витрината на цяла Европа. Сега първо и Левски беше друг отбор тогава, нали? Да не забравяме. Лудогорец е достатъчно силен отбор. Ми извинявай, Лудогорец вчера допусна 2 гола, беше на ръба да свърши мача наравно и 4 на 2 не е 4 на 0. Има логика. Някаква критично все пак трябва да се вкара. Ма явка не казвам, че не казвам. Как да не се критично, ние си го говорим критично. Има логика в това, което казваш. Но в момента левскарите след 10 години, в които отбора не игра нищо с много кратки отрязъци. Последният хубав мач, който тези хора на Герена видяха миналата година през септември с 48. Да. Последният хубав мач. Да. Всичко друго е мъка. Пълна се такива тъпи грешки. Играеш с старта, вкарваш си 2 автогола, 2 на 0, 25 минути, да, матча свършил. Хората в момента са изцяло вторачени в играта, защото Левски от 10 години на отбора на Ясен Петров с Дембели, Жоазино и Дарко Тански не играе добре. Не, затова я питах и за ЦСКА играли добре. Айде, ЦСКА печели, Левски не печели. Няма трофей, няма нищо. И хората са наясно, че с Стоилов отбора ще започне да играе добре. Надяват се и го виждат. Виждат всяка крачка напред.
тогава ще дойдат и апетита и желанието за трофеи. Имаше... Тогава ще дойде вече изградения състав и мача, който Мариш им каже, сега се преберете, защото ще играем за 2 на 2. Тая точка ни трябва, тия три точки ни трябват. В момента реално тия точки не ти трябват за нищо, казано по най-гадния начин. Защото ти шампион не може да станеш, те първо ще мисля да гонат ли трето място или седмото или е по-удобно. Да, защото е друга цел, по местото не може да има. Левски целта е да започне да играе правилен, нормален футбол, с който след време да побеждава и до година да е в битката за нещо голямо първенството. Добре. Това е психологията, защото много хора се чуят, червените се чуда вчера и под бутонките долу ми пишат, виждаме в Фейсбук страницата на Предбанята. Какво се радвате? Радва се, че отбора играе футбол, да. За това се радват. И хората не, че се вижда на стадиона прогрес, виждат прогрес, виждат напредък. Виждат от този потенциал, че Мъри вади и напредва. Вчера не беше миша крачка, беше голяма крачка това, което показах. Според мен. Някои обстоятелства, които в матча трябва да вмъкнем като допълнение на всичко това, само бих допълнил думите на Томислав, че до някъде, до този момент от идването на Станимир Стоилов, не знам като алиби или какво ли, така властваше една теория, че предстои един пакет от 4 мача, които са, нали, егати късмета, сега как може нов треньор да дойде с тия мачове. Обаче тия мачове свършиха. Свърши мача с Лудогорец. Сега обаче, следващите мачове вече наистина няма да има оправдания според мен. Ма никой не иска да се оправдава. Защото Левски има играчи, има и най-успелия български треньор, нали така? Има играчи, има треньор и вече като играеш следващите двубой, срещу кой са Локо София, Черно море, пропускам нещо. Пирин. Пирин. И септември си мети за купата. Това са октомврийските матчове. Следващия матч е с Локо София, ако не се лъжи. Ще паузата. Говорим след него сега. Ние сега не знаем какво ще стане тогава. Аз мога да ти кажа, да. Разбирам какво искаш да кажеш. Идеята е, че вече с Локо София, с Пирин и с Черно море ще си искат от 9 възможни, да речеме 7 точки, нали, което е реалистична цел. И вече там няма да има оправдание вече, защото тук беше така розовия период, добре дошъл Мъри. Аз така ги виждам нещата. Веднага ще ти обясна. Мъри се завърна, веднага ще ти обясна. Става малко по-различно. Да. Преди малко ти обясних, не си ме чул добре. Какво искат сините фенове? Според мен, аз не мога да говоря от името на сини фенове, нито борето, нито вие. Но според мен изречението там ще се искат вече 7 точки. Да. Го няма, разбираш, и няма го в момента това. Ще се иска до година, ако Левски има отбор и се гони, дай Боже, ЦСКА и Лудогорец да става шампион. Там ще се искат не 7, а 9. И слушай ме, в момента ще се иска да се види, че Левски продължава да играе по-добре, с ясно съзнание, че срещу тези отбори те ще играят вече по-затворено. Там Левски по-ще влезе срещу фаворит, макар че не съм сигурен. Но ще е по-трудно и сега следва, че Левски в нападение е зле от към креативност, няма централен нападател Голаджия и тези мачове са още по-трудни, защото точно да, вече ще си иска и да биеш, а ти трудно ще вкарваш гол. Левски трудно стига до положение и трудно вкарва голове. Централен нападател не е вкарал един гол, въпреки че много се труди и вчера и става по-полезен, но не е Голаджия. Лявото крило Здравко Димитров има една асистенция като цяло е Явов и така нататък. Тоест, задачата става още по-трудна, като добавиш и че всеки матч има по една-две детински грешки в отбрана и като ти вкара Локо София един гол, Левски трудно връща два. Така че това всичко е много ясно и хората го осъзнават. Но никой не поставя 7 точки следващия матч. Не, тук няма победа, но е нормално, нормално е да се искат сега, защото при никой няма да иска само да пада. Естествено, никой иска само да губи. Но това се гледа и сега. Не, аз няма кой знае какво да кажа. Значи аз продължавам да твърда, че идеологията на левскарите е такава. Особено в момента. Значи винаги на времето аз съм знал, че Левски трябва да играе хубаво. Да, прекрасно ако бие, ако може всеки път да бие. И аз това го искам. Но като някой път играеш добре, пък паднеш. Друг път нищо не играеш и биеш. Това искам да кажа. Просто за Левски е много важно в момента да се оправи играта. Ако се оправи играта, гарантирани са и победите. За Левски е важно, че публиката е зад отбора, че в тази серия от мачове на Лаута толкова фенове за гости не са идвали отдавна, макар че там винаги се ходи успешно, когато и Левски и ЦСКА гостуват. А с 48 стадиона беше достатъчно пълен предвид всичкия капацитет, който се впуска. На дербито видяхте колко хора имаше на националния стадион. Вчера, ако пропускам някой матч, публиката си е до отбора, завърна се, пази го, помага. Отново опашка пред фен магазина,
преди всеки мач има огромна опашка пред фен магазина на Георгия Спарухов. Това са прекрасни неща и тия хора наистина искат да помагат, защото Левски, само да ви кажа, че финансово все още не е осигурен така, че да работи добре, така, че да може да си купи поне трима футболисти на зимата. Няма тази възможност Левски, че се работи с каквото може, ако не се появи още един спонсор, поне за да се запълни бюджета до край. Така че хората виждат всичко само като, това само като добавка. Само като добавка към договора с Лудогорец, чисто спорт-технически, трябва да забавяме и няколко факти през призмата на Лудогорец. Първо, нещо, което каза Стойчо Младенов за ЦСКА, но то важи и за Лудогорец, че след тежък евроматч, каквито имаха и двата отбора, ЦСКА и Лудогорец, има го все още момента. Не забравяйте, че Лудогорец много често, не е само тази година, след матч в Европа има издънка в България. Това е нормално до някъде. Все още говорим, че българските отбори не са свикнали на такъв ритъм. Второ, този отбор, незнайно за мен, защо по някакви мъгливи, все още до край неофициални, странни обстоятелства махна треньора си, с някакъв слух тръгнал в петък вечер, минал през събота, полуофициализиран в неделя сутрин, нали, някакъв такъв отбор идва на Герена. Значи, нали, не е така всичко цветя и рози в Лудогорец. Нали? Това са два фактора, които се използваха от Левски. Разбира се, третия фактор е, ако ти ядат дуспа в 15 минути и ти я вкараш, може и съвсем по друг начин да се развия матча. Нали? Което айде, само спорните положения, по-нататък ще ги гледаме във втората част, сега да го анонсираме това. Имаме доста спорни положения, ще ги гледаме спокойно. Тия неща не са за такова, кажете, особено, кажете и вие по едно изречение за сега ние... За кое ви, Ники? Защо тия хора, защо си смениха Дамбрауска с мен? Наистина не ми е ясно. Бе. Аз ти казвам защо. Нямам идея. Моето мнение, ще отделим. Моето мнение е, че нещо вътре в отбора явно се беше изчупило. Имаше напрежение със сигурност. Защото говориме колко пъти, че напоследък Лудогорец играят зле. Те след Олимпиакос там стана нещо, нали, и във вътрешното първенство, и в международните мачове, явно имало някакъв конфликт. Мога... И това, виж, че изгониха Кешера. Мога да ви кажа това вчера... Това си беше решение също. На Дамбрауска. По едно време има много бяха извадили... От това, което, да, от това, което аз дочух... На... Тия решения имат от това, което аз дочух, лично собствениците на клуба не се доволни, че отборът започва да играе по-дефанзивно в някои мачове в Европа. И това ги е принудило да не са доволни от философията, пък на треньора си. Ама това си ми е... Не мога да се подпиша. Аз не виждам какво друго може да бъде. Не са го харесали. Факт е, че ние се чуихме той какво работи. Но е факт. Не му се виждаше труда. Не, имаше един период в началото на сезона, който заиграха много добре. Изиграха 4-5 страхотни мача. Аз продължава твърда, че ЦСКА направиха супер мач. И... После, обаче пак влезаха в лоша диле. Просто друго, да посадят да играят нищо, това е факт. И моля да ме разберат правила всички, които обичат Лудогорец. Не може на този мач вчера да има сборът, ги брихала, бяхме малко по-надалечи, не сме сигурни 7 или 9 фера. Докарахме ги 7, но после ни казаха, че били 9. После бяхме, че имаме от двама долу на оградата, да, които отидаха отбора да ръкопляска след мача и те 7 горе и 2. Не може, бе, хора. Разград е малък град. Знаем всички тези причини. Ма на Лудогорец има фенове из България и така нататък. Администрацията на Лудогорец бяха повече на стадиона представители, ако щеш анализатори, сигурно и кинези терапевти, от феновете. Лудогорец винаги идва на Герена, сигурно и на армията е така, на Герена ги виждаме като образец за професионален отбор. Всичко има костюмите, да, както бе, трябва. Не горе са камери, да, анализаторите пращат на лаптопа, веднага на пейката. Инвестират си милиони, печелят се всичко. И 7 или 9 човека няма как. Кофтия, като гледаш този стадион с фенерчата и факлите, и там сектора за гости празен. Гледайте допълнително видеосъдържание от Предбанята онлайн само на сайта maxsport.live.